Zajdi jasno sonce, zajdi pomrači se. No quiero la vida, me amargaste tú. На 8 септември 1991 година България се здоби с нов съсед. Бившата Югославска република Македония обяви своята независимост. София бе първата столица в света, която на 15 януари 1992 година призна новата държава. В подножието на сражаващата се Сърбия на Милошевич, президентът на Македония Киро Григоров побърза да обяви политика на равна отдалеченост от всички свои съседи. И то във време, когато Гърция наложи блокада на Скопие, понеже бе несъгласна с името на новата държава. Според елините, чрез името бившата Югорепублика Македония нескрито претендира към историята и античното наследство на Атина. През 1999 година войната на сърбите в Косово напълни Македония с нови 350 хиляди албанци, които много бързо поискаха своите права и свободи като равноправни македонски граждани. В критичната пролет на 2001 година България бе единствената съседна страна, която безвъзмездно помагаше на Македония да реши етническия конфликт с албанците. Днес всичко това е забравено. Скопие напира да става член на НАТО и на Европейския съюз, но ако може при това да запази югоносталгичната си антибългарска политика. Край Вардар искат да продължат да крадат историята на своите съседи, защото само така могат да поддържат фалшивата си коминтерновска национална идентичност, наречена македонизъм. Вече 20 години продължава грозното преследване на македонските българи от управляващите македонисти в Скопие. Не спира и държавният език на омразата срещу всичко българско. 20 години продължава да стои открит конфликта с Гърция за името. И въпреки това Македония смята, че отговаря на всички европейски изисквания за добросъседство, за да стане пълноправен член на Европейската общност. Мисля, че трябва да оставим историята на историците и се надявам и вярвам, че имаме много добра правна рамка, за да работим по конкретни проекти за обединяване, за по-добрите връзки между нашите народи. И това трябва да бъде много ясно послание както за нашите български приятели, така и в един по-широк европейски контекст. Аз ще се спра наистина само върху проблематиката с добросъседските отношения с България. България винаги е подкрепила македонските граждани по пътя на европейската интеграция и ще продължи това да го прави. Но все пак трябва да разберем къде е основата на проблема. Затова ни трябва един обективен исторически прочит. Това е, че понятията македонец, македонски българин и българин до 1944 година са синоними. Една мракобесническа комунистическа диктатура се опита да раздели една нация и успя до голяма степен, но годината все пак е 2012. Комунистическата идеология е отречена. Надявам се това да се случи скоро и в Скопие, да скъса с политиката на дискриминация, насаждана на различия и омраза. Това не е европейският подход. Вие наскоро заявихте, че не се сещате за дискриминация на българи в Македония. Призовавам се ви да се срещнете с тези хора, призовавам ви да видите каква е тяхната ситуация, как живеят те, какъв страх има върху тях за това да кажат открито, че знаят какви са били техните деди и знаят историческата истина и не се страхуват да я кажат.
Сред нас тук е господин Мирослав Резински, който беше осъден по един скалъпен процес в Македония и излежа 3-годишна присъда за това, че той открито заявява, че е македонски българин. Ние виждаме, че няма много голяма разлика между Титова комунистическа Югославия и сегашната идеология в Скопие, за което изключително много съжалявам. България не иска да спира македонските граждани по пътя на европейската интеграция, но ключът за европейската интеграция е в Скопие, не е нито в Атина, нито в София, нито в Брюксел. Не може, според мен, с една националистическа идеология и риторика да продължим нататък. Вие казахте много добре, нека да оставим историята на историците, но вие не я оставяте. Цяло Скопие е опасено с история. Използвате историята за аргументиране на една национална идентичност, която, разбира се, е провокативна спрямо България. Във връзка с въпросите на господин Кирилов, господин Ковачев и госпожа Нейнски за процеса срещу Вапцаров, искам да кажа, че не съм историк и не искам да третирам историята по неисторически начин. Това, което беше предложено, е един много добър подход, именно да оставим историята на историците, т.е. не бива да смесваме проблемите с процеса на присъединяването. На Балканите едва ли ще има две държави, които имат съгласие по всички исторически въпроси. Това е невъзможно. Значи, политиката секогаш играла улога и во тие односи на земите меѓу себе, подпирајќи се и на одредени историски факти, а и на одредени митови, на одредени легенди. И сето тоа е служило по еден добар период на политиката. Несреќата е во тоа што кога нашите политичари викат да се препушти историјата на историчарите, тие не мислят искрено дека треба да се препушти на науката. Значи, историјата воопшто како наука во балканските земји во овие изминати децении направи пустош во свеста на луѓето затоа што е доста идеологизиран. Кај сите. Не само кај македонците, туку и кај бугарите, кај србите и така натаму. И од тоа се правени состојби кои се напластувани во свеста на луѓето со генерации. И сега, разбирливо, на сите ни е многу тешко кога треба одеднаш, сето тоа што сме били идеологизирани низ основните училишта, низ средните училишта, воопшто во нашето работење, размислиме да го напуштиме и да кажеме, чекајте, ова не е изгледа баш така и треба нешто да се промени кај сите нас во однос на таа наша, да кажам, историја и во однос на нејзиниот третман и понатаму, не само до сега и понатаму, како ќе видат во односите меѓу државите. Македонија ќе мора реалната политика да ја сведе на нејзината позиција по распадот на Југославија. Македонизмът се гради на два основни мита. Първият е, че македонците са най-древният народ на Балканите. Те са родината и създателите на елинизма, а не гръцката цивилизация и последвалия християнски свят, които са еволюция и еманация на класическия елинизъм. Вторият мит е, че от средновековието до възраждането, или преродбата, както я наричат в Скопие, всички български герои, личности и събития, свързани с съдбата на етнографската област Македония, са строители на македонистичната нация и държавност, създадена през 1944 година в Коминтерновска Югославия. На тези два мита е посветен така наречения проект Скопие 2014, който трябва окончателно да насъди като неоспорима истина кражбата на история от съседните държави. И ако в посока на елинистичния напън от двете страни на Стария мост стърчат Александър Велики и Филип II, то за посегателството върху българския пантеон работи всичко останало, от паметниците и лъжовните им надписи до велелепния музей на македонските борби и основание върху генетичната антибългарска омраза музей на Холокоста. Последният повик в отношенията между България и Македония е призива да оставим историята на историците. А какво ще правят политиците? Извинявайте,
Да оставим историята на историците е все едно да оставим атомната бомба на физиците. Нали, атомната бомба са поръчали политиците, а атомната бомба, заложена в историята между България и Македония, е твърде сложна, за да я решават историците. Политиците са забъркали тази каша. Ето там в онзи музей на революционната борба на Македония има такива неща показани, че ако ние ги признаеме, аз, който съм историк, това е дипломата ми от Софийския университет, ще трябва да я скъсам. Аз съм положил изпити за тази диплома и няма да я скъсам за хатъра на нито един политик. Така че, нека проблемите между България и Македония ги решават политиците, а не историците. Аз мисля, докато не се махнат тези фалшификации, антибългарски фалшификации от учебниците по история, нищо няма да се постигне, защото хората тук са облъчени от тази пропаганда, в чиято основа е това, че героите, които Македония ги прие като духовно начало на нейното съществуване, още от нейното формиране на Асном на 2 август 1944 година, повечето хора тук не знаят, че тези хора, тези герои, тези възрожденци са се чувствали като българи, според етническия произход. И в отвратителната интерпретация на историята, която съществува в Македония, обикновените македонци, айде не казвам всички, но повечето от тях мислят, че България краде тези исторически личности или ги фалшифицира, което е обратно от истината. Значи, трябва да се работи, да се махнат тези фалшификации от учебниците и след това ще се постигне да се махнат тези фалшификации, тези говор на омраза, говор на неприятелство към България и от медиите. И така следващите генерации, следващите набори ще бъдат по-освободени от това. Не можем да се подпираме на маргинални случаи и от това да правим обща слика, дека во Македонија владее некаква си антибугарска хистерија. Тоа е далеко од вистината. Мислам дека повеќе е судир на комплексите во Македонија, во врска со ова првото прашање, во врска со историјата, и судирот во свеста на луѓето што настанува поради многу емоција, малку знаење. Кога во таквите глави ќе дојде до таков судир, се раѓаат некакви идеи кои Жижек ги вика во ваква ситуација сите лајна испливаат на површината и многу добро се гледа. Во социјализмот вие немаа луѓето подеднаков пристап во медиумите. На некои луѓе не им беше овозможено да зборуваат. Денеска тој пристап го имаат сите, ама го имаат и надри историчарите, и квази историчарите, го имаат и екстремите, и сите тие нешто зборуваат. И сите тие ствараат некаква конфузија. Да, обаче омразата съществува и това, ако сме честни, трябва да кажем, че не съществува само в Македонија, и в България има антимакедонска омраза. Ако България иска да е честна по отношение на противопоставянето на антибългарския шовинизъм в Македония, който е факт, първо трябва да се обърне в собствения двор, защото, примерно, Божидар Димитров е, ако не формално член, приближен на настоящата управляваща партия ГЕРБ, и неговите изявления, примерно, че македонските служби за сигурност са откраднали някакви мощи или не знам какво от някаква църква или не знам откъде, без никакви доказателства, също са ясни доказателства, ясни елементи за шовинизъм. Първият и за сега неуспешен опит да се излезе от порочния кръг на македонизма и насажданата от него антибългарска омраза бе декларацията, подписана през 1999 година от премиерите Любчо Георгиевски и Иван Костов. Тогава България бе кандидат за начало на преговори с Брюксел, както днес е Македония, и София спешно се нуждаеше от уреждане на своите отношения с съседите. 13 години по-късно декларацията е само лист хартия, а България иска Македония да се върне към договорените вече принципи, които да бъдат закрепени вече в един обвързващ договор за приятелство и добросъседство.
ще цитираме част от принципите в декларацията от 1999 година, а ти, драги зрителю, сам прецени докъде е стигнало тяхното прилагане. Точки 4 и 5. Двете страни ще поддържат контакти и ще провеждат срещи между представителите на органите на държавната власт на различни равнища за развитието на приятелските отношения и сътрудничество. Те ще съдействат за поддържане на контакти между неправителствените организации и гражданите на двете страни. Имайки предвид географската си близост, двете страни ще стремят да създават необходимите правни, икономически, финансови и търговски условия за осигуряване на безпрепятствено движение на стоки, услуги и капитали. Двете страни ще разширяват и усъвършенстват транспортните връзки и комуникациите между тях, включително в рамките на регионалните инфраструктурни проекти. Те ще се стремят към облекчаване на митническите и граничните формалности за пътниците и стоките, които се придвижват между тях. Сега, какво означава добросъседски отношения? Това е проблем, това е въпрос по-точно, за който много хора си имат различно мнение. Некой говори, че добросъседските отношения трябва да се развиват така, че се прави, да кажем, трябва да се направи коридор номер 8 и железопътната линия и че това означава добросъседски отношения. Ние в овие 20 и кусор години научихме, че всекој пат кога некој подигне въпроса на железопътната линия и коридор номер 8, некъде се готват избори. Дали в Македония или в България, мнението в Македония въобще е, че нещата трябва да се приземят, че не трябва да се говори много за велики проекти, да се говори за обикновени неща. Преди всичко да се уредат контролно-паспортните пунктове, да се определи политиката на граничните премини, да се намали задържаването на пътниците, да се намали администрацията около пътниците, да се сголеми броят на полицията и митничарите, които не само ще правят контрола, но ще си вършат работата, а не само на един или два компютъра. Да се воведе, како вече дълги години се предлага, се нуди, да се воведе единствен митнически контрол, да се намалят чеканията на границата. Точки 8 и 9 от Декларацията за добросъседство от 1999 година. Двете страни ще насърчават активното и безпрепятствено сътрудничество в областта на културата, образованието, здравеопазването, социалните грижи и спорта. Двете страни ще полагат усилия за свободно разпространяване на информация, като насърчават и развиват сътрудничеството в областта на пресата, радио и телевизионните предавания, чрез използване съвременните съобщителни средства. За какви съвместни празници се говори? Това са големи теми българския президент да дойде на Илинден. Ние не можем да направим една паметна плоча на Мара Бунева. 6 пъти се слага и 6 пъти се кръши плочата с благослов на държавните власти. Младите сили на ВМРО ДПМНЕ на 13 януари преди 2-3 години, там 4, вече не помням колко тогава и Ризински, мислам, беше, изпребиха ги, стари хора ги биха с тояги на каменния мост, който одеха на панахида на Мара Бунева. Никой за това нещо не реагира. Абсолютно, българската страна е изпуснала юздите на македонския национализъм и на македонското правителство. Тя ги издава пасощите, но трябва да си поеме и грижата. Много жалко изгледа. Когато посетите, да кажем, църквата Света Неделя в Битоля, на битолските гробища, които важат за български гробища, како што гробищата в Буково, да кажем, важат за гръцки и влашки. И кога видите, че на таблата на църквата думата български некој се опитва да я затрие. Тя е вече поприлично изтрита. И това се гледа. Никой не може да каже дека това е направено случайно, това е направено преднамерено и злонамерено. Сега, кога се протестира и кога аз я казвам своята дума, некъде те ми казват: господин Перев, това са проблеми на църквата. Извинявайте. Църквата е много сериозна институция, за да се остави за някакви селски попови и владици да ръководят с нея. Да се върши богослужба е едно нещо, но да се говори за фреските, за уметността, за изкуството, за културата, коя е останала, за задржување на обликот на тие згради в нивното правишниот им облик, на нивното настанување,
Когато българската екзархија е царувала на тие простори, е била духовнија вожд на еден народ, каде оставила своите белези на своето постоење, извинявайте, това не е вече въпрос на црквата, това е въпрос на една држава. Това е въпрос на една много сериозна политика. Да не говориме за повисоката фаза, какво става с екзархиските имоти. Дали ще има реституција, зашто всички имат реституција. Просто треба да се земе Јордан Иванов, да се помине българските старини из Македонија, да се мине из Македонија и ще се намерат всичките промени на местата които се били. Точки 10 и 11. Двете страни ще разширяват сътрудничеството си в правната и консулската област и по-специално по граждански, наказателни и административни въпроси, като с цел улесняване на пътуванията и посещенията на своите граждани, така и за решаване на техните хуманитарни и социални проблеми. Двете страни няма да предприемат, подтикват и поддържат действия, насочени срещу другата страна, които имат неприятелски характер. Двете страни ще предприемат ефикасни мерки за предотвратяване на недобронамерена пропаганда от страна на институции и агенции и няма да допускат дейности на частни субекти, насочени към подстрекателство на насилие, омраза или други подобни действия, които биха навредили на отношенията между Република Македония и Република България. Второто нещо е правата на българите, на македонските българи. Българската држава треба да знае, че нейните граждани се изоставени и незащитени. Че се изложени на тормоз от на един много беден, низък, ситен начин. Значи, не става дума за това, че некој ги вика, арестува и така, ги има и тие неща. Обаче, например, македонски граждани не могат да напуснат Македонија с български паспорт. Некој е уредил, че не може да се напусне с чужден странен паспорт, треба да се има паспорт на страната и да се напусне страната, да се покаже тој паспорт. Проблема с колите. Проблема с колите, в Македонија имат около 10-12 хиляди автомобили с български регистрарски таблички, които ги имат български граждани, които демонстрират и тръстат си правата да могат да возат своите коли стално и перманентно и да минават границата. Некој е казал, че това не може, че тие треба да се 6 месеци в страната, 6 месеци да се върнат в България или некъде на друго место. Сега не само, че е това, ами сега македонците с български паспорти немат ни основните граждански права. Да кажеме, човек не може да добие безплатен паркинг на улицата, където живее, в апартамента, който е негов, където е заплатил си апартамента, платил си данъците, платил си дворното место, платил си паркинга на улицата, нема право да паркира безплатно или по бенефицирана цена, за това, че автомобила е с българска регистрација и е заведен на некаква друга регистрација в Софија или Кюстендил. От документите ясно си личи чија автомобила и от кој човек, защото всички ние имаме същите имена и презимена на личните документи. Обаче, градските татковци Скопје се казали не може автомобил с чуждестранна регистрација којто припада на македонски граждани не може да биде паркиран безплатно. Това е положението към днешна дата в българо-македонските относи. Не са красиви нито гледани от към Вардаро, нито гледани от към Искъра. Всички стискаме палци, че все някога бившата Югорепублика ще успее да се присламчи към Европейския съюз и ще покрие европейските стандарти за добросъседство. Защото това ще е в интерес най-вече на македонските българи. Въпросът е на каква цена Скопие е готов да влезе в европейската общност. Като проблемът не е вече само двустранен, а българската позиция бе прията официално и от Брюксел. Таа работа Македонија мора да... Еден наш добар новинар, Бог да го прости, Дограмаджиев, беше дописник на тајот, викаше Македонија мора да голтне една крастава жаба. Како што сите голтнаа што влегнаа во Европска унија, така и Македонија. Што е помала жабата, полесно се голта. Значи, ние сега да правиме една ситуација кога жабата стана жабок. Знаете, голема жаба и сега е тешко таа работа да се совлада. И ние мораме да најдеме решение во Македонија, мора да дојдат генерации кои ќе бидат прагматични, кои ќе мислат за живејачката, за стандардот, за квалитетот на живење и можеби една друга генерација
Ерол Ризалов е категоричен, че Брюксел няма да пренебрегне своите интереси в Гърция и интересите на самата Атина, за да започне преговори за присъединяването на Македония преди да бъдат уредени всички спорове на бившата Югославска република с нейните съседи. Меѓутоа и да дојде, еве сега ние да го добиеме датумот, кој еве примерно ќе биде и почеток на преговорите идната година во декември. Ако дојде таков предлог, ние исто така ќе добиеме од таму еден услов, пак нов, во кој ќе стои дека до декември треба да најдеме заеднички јазик со Грција. Што е невозможно без и е невозможна мисија без учество на пошироко на големите сили. Ризалов е убеден, че с политиката на антиквизация на Македония, управляващите в Скопие са изгубили международната подкрепа. Противно на добрата дипломация, чрез антиквизацията и проекта Скопие 2014 само се легитимира твърдата позиция на Гърция в спора за името и в спора за добросъседството с България. Се надевам дека ќе превладее разумот, затоа што вие сите знаете и ние овде знаеме дека ние имаме една болна точка во целото тоа чекање, бдење за да се влезе во Европска унија, тоа е и меѓуетничките односи во Македонија. Едно 30% од населението кои не се припадници на македонската националност, тоа сакаат да се случи побрзо. И тие се ситуации кои, да речеме, налагаат многу голема мудрост во Македонија, бидејќи Албанија, ако се случи па пред нас да отиде во Европска унија, како што отиде во НАТО. Косово ако не стаса, тогаш ќе стаса поатрактивен ќе биде тој пасош отколку бугарскиот. А ако влезе Србија и Црна Гора, уште поатрактивни ќе бидат тие пасоши отколку македонскиот и бугарскиот. Така да ако сега се 40 или 50 хиляди луѓе земале бугарски пасоши, тогаш ќе земат 200-300 хиляди луѓе албански, српски и црногорски пасоши. Така тогаш дури може да дојде до разнебитување на Македонија. Нас ни треба една голема мудрост и памет да излегнеме од оваа работа.